Пореден крупен бизнес е на път да премине в ръцете на Делян Пеевски. Компанията NCN Investment, чиято собственост е на депутата и майка му Ирена Кръстева, планира да придобие до 50% от верига за техника. Това става ясно от справка в регистъра на Комисията за защита на конкуренцията. През лятото Делян Пеевски декларира отново чрез компанията си, че притежава 5% от Булгартабак холдинг, собственик е и на 50% от Балканска медийна компания.